Проектът за защитна и експонираща двете гробници Хилвеци и Грифони сграда във вид на съвременен археологически музей е реализиран на територията на долината на Тракийските царе, където се намират откритията на покойния доктор Китов край град Шипка в границите на археологически резерват комплекс от тракийски гробници, обявени за паметници на културата с категория национално значение. Самата долина има статут на територия за охрана на исторически пейзаж. Културният пейзаж е съхранен, историческият реконструиран, а формата на тракийските могили възстановена. Автентичността на археологическите структури е запазена чрез прилагане на нови, нетрадиционни методи и технологии, а към тях е изграден информационен център, съобразен изцяло със съхранението на културния пейзаж. Наградата за община Казанлък за проекта «Консервация, реставрация и социализация на тракийските могили Хилвеци и Грифони» определи компетентно 31 членно жури с участието на изтъкнати архитекти, проектанти и строители под председателството на заместник министъра на Министерство на регионалното развитие Деница Николова. Дни преди тази награда Казанлък бе отличен в категорията Община на 2017 година за културно-исторически туризъм на Министерството на туризма. На събитието по връчване на наградата в Централния военен клуб от името на кмета Галина Стоянова почетната грамота получи народният представител от Казанлък Борис Кърчев. Победителите в годишните награди в туризма бяха оценявани в 16 категории на два етапа и отличието за Казанлък дава висока оценка от гласувалите за усилията на общината за развитието на културно-историческия туризъм, долината на розите и тракийските царе.